Живял човек, търсил и искал да открие мъдростта, бродил из горите, живял в самота, за да срещнете. Търсил в хаоса някаква следа, която да открие истина една. Знаел, че ще стане някога това и ще срещнете. И ще срещнете. Ако поискаш ми погледни назад, аз съм твоя сянка, твоя грях. Ако поискаш ми отстрани, да погледна те. Към вечността, дори открил и тайната на този свят. Това е смисъла, за който е живял, да погледнете.